Нещата във фермата загробяха за първи път, откакто начело на стопанството е Александър. Затова той истински се зарадва, че в пощенската кутия има писмо от Иван и Андрей, което да потуши напрежението в групата. Ей, колко е галантен стана друг на стола. Преди сватбата е така. След това... Стани да седна. Виж как ние сме се събрали. Те са в центъра. Айде, млъкнете сега. Знаете ли колко си отивате между другото? Сега за първ път виждаме много друго. Скъпи фермери, тази седмица ще изживеете магията на обичая буенек. Той идва от източна България и се прави за здраве и плодородие. Името му идва от характера на танца, който се изпълнява в този ден – бързо трополящо хоро. На времето в този обичай участвали всички моми от селото, които избирали помежду си водачка буенек. Тя била облечена в цветна мъжка риза и богато украсен с разноцветни панделки калпак. Заедно с буенека имало и булка. Нейната роля се изпълнявала от най-младата мома в селото. Буенекът и булката, заедно с цялата моминска група, минавали през къщите в селото и изпълнявали ритуал, в който буенекът въртял сабя или секира над главата на булката, докато останалите моми пеели народни песни. Всички се събирали на Мегдана, а момите, изпълняващи ролята на буенек и булка, се надигравали. Днес в този ритуал дамите във фермата ще се разделят на две групи, като всяка ще си има буенек и булка. След като се пременят, двете групи ще навестят последователно стопанина на фермата Александър, за да съберат неговите дарове. Накрая ще започне надиграването между двете групи моми. Музиката сме я поръчали ние. Приятен буенек, фермери! Ваши Иван и Андрей. За този обичай не съм чувал никога. Мисля си, че има по-скоро развлекателен характер за самото време, в което се е изпълнявал. И най-вероятно при нас ще има същия характер. Просто да ни откъсне малко от работното ежедневие. Ще имаме малко жива музичка, чики-рики, ще си потанцуваме, ще се понагиздим и го очаквам с нетърпение. За мен е истинско щастие всеки път, когато обличам народна носия, последователно с специален ред и начин се поставят накитите, коланите, кърпите, завръзват се. Всичко, което се случва, е уникално изживяване. Бяха са нагиздили, добре бяха. Жги. По дома ли си, стопанино? У дома си бил ти, у дома. Добър ден. Я виж каква мома си имаме ние тук хубава. Добре сте ми дошли. Да ни даруваш сме дошли. Ще ви дарувам. Ама булката ни я брани буенек. Нали ли няма да падне косъм от главата, докато е под моето попечителство. Даже я по-добре тук да застана, да не вземеш, да ми откраднеш. Давам ви тези плодове, яйца, царевица. Пожелавам ви здраве, плодородие и дълголетие. На хайрдания! На хайрдания! Хубавото е, че когато имаме обичаи, всички се сплотяваме и сме като едно цяло, защото наистина сме тук, за да се съединим и да покажем нашата обща сила. Всяка седмица научавам нови български обичаи и с това усещам как ми се възражда българския дух и българщината в мене. Ритуалът, присъщ едно време за източните части на България, е в своя финал, в който момите се надиграват на Мегдана.
Обичая си е обичай, обаче с Ванчето ще стъпваме все едно отдолу има жар и ще ги победим в надиграването. То ме състезание трябва да ги надиграеме. До последна глътка въздух ще се танцува. Не бързи толкова натам, бе, стой по-на място, бе. Хубаво да има малко музика и човек винаги забравя за лошото, когато има музика покрай него, когато слуша музика, когато пее, когато танцува. Човек не мисли зло, когато танцува. С мъжете бяхме като пустиняци, нямахме идея какво правим. Митака беше като ранена мечка из двора. Хорото ми е много по-добро от хорото ти. Мисля, че и двете групи се представихме великолепно и не се отказахме до края на хорото. Моя градски Георги, само той така защити мъжката чест в това хоро и много, наистина показа много добри умения в танците. Останалите мъже, пак както винаги, го взеха на закачки, на смях, малко лиготия, но той мисля, че ги защити достойно. Щадеем, Жоро! Изобщо не е срамно един мъж да може да играе народни танци, даже напротив, необходимо е, защото това е важно за всеки човек в България, не само за жените или за мъжете. От мъжете Нури ги умее танците, там не може да се подмине като факт. То е от такъв край, в който традициите се предават. Наистина се върнах много години назад и почувствах емоцията, която нашите предци са усещали, когато са били в такава обстановка. Наистина беше незаменимо. Айде! По-бързичко! Айде! По-бързичко! Браво! Хайде! Браво, бе, момиче! Браво, бе! Браво! Браво! Аз съм щастлива. Колко ми липсваше това. Боже, тая лудост, тези хора, ужас. Може ли всеки ден така? Се почувствах като в село на хорото. И всеки ме изправи на свирвани хоро в село. А на празниците е уникално хоро, няма такова дълго хоро. Много яко, много ми липсват. Обичаят Буенек, носиите, музиката и хората изпълниха изцяло своята задача. Фермерите получиха нужната доза вдъхновение и се хванаха да довършват работните си задължения. Ти си много готов. Чак много готов не съм. Не, ти си повече, отколкото аз съм очаквал да направиш за това време. Ти си сам и го правиш. Ево, да. Много добре си, бро. Масата ви е супер. Столчетата по мярка на маста. Става ли? О, идеално бе, хора! Кеф са, че вече задачата е на 99,9% готово. Остава да забиеме още две дъщици. И край на мъките в мазето, майна. Давай сега вече. Сега вече се търпам. И нахлузвам здраво. Да. Добре. Така. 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 Това ти е отгоре, което ще се набере, само че трябва да е някъде в средата. Да. Последен удар. Зимника. Завърши задачата. Зимника даге. Сега остава го напълним с ракия и с мръвки и с рогата на Бонд за окраса и сме пушка. Излизам навънка само за да се противна. Миляна изглежда се едно прави копие. Не, виж колко професионално е нейната. Супер.
Корнизи за пердетата с това. Да. Това устройва ли като аванс отстрани на... Да, по 7-8 см отстрани. 5-6, зависи. Добре, хубаво. Сега вече като сложим перденцата, съвсем уютно ще стане. Вие какво правите сега? Какво прави? Тук това ще го вкараме за обтяжка. В чест на Александър ли? Да. Кое? Много ясно. Буквички ли правите? Ето. Да. Това е в чест на Сашо. Чертай го това, може. Ще бъдем мазници. То вече е късно, врачи, то ще му свърши въста. Докато свърши се нещо, мога да закачим. Я неко плодова салата. Ментичка нещо. Мента, какво заеме се е добре, Дига.